trajit ćeš odnovo. Добре, ти се опита пица да не поръчаш. Успя ли? Да, успях. Радвам се. Даже се разходих, очаквах да ми е трудно, но се разходих съвсем спокойно. Казваш, че повече като щипкат. Да, когато се движа, започва да щипкат в горната част. Те между другото доста бързо започнаха да се пълнят. Да. Което означава, че е много сгъстена кръвта. Или? Ами, при всеки различно. Не мисля, че е чак толкова сгъстена, но ще видим, когато потече кръвта при някои хора просто... Е много тъмна, защото много тъмна... има липса на кислород. При някои дори мирише така, колкото по-възрастен е човека. Имали сме случаи хора с гангрена, пред тях пък вече кръвта е много замърсена и когато изтича, това си личи. Но в твоя случай, верно, всичко ще е нормално. Да, тоест ние сега сме като някакви звезди, защото и сина ми снима. Да, сина ми те. Да, всички тук са звезди. Добре, мало. Снимай. А то със сигурност е много интересно. Не е чак толкова неприятно. Даже не бих казала, че е неприятно. Харесва ли ти окраската? За първи път се оглеждам, че имат такава красива окраска. Да, много са интересни. Причат на змеички. Да. После ще ти ги оставим да си ги гледаш като Рики. Добре. Ти нали искаш? Може да. Ще им сменяш водата. Добре. И така през 3 дена. Много време, да. Ако имате аквариум, че... Нямаме за жалост. Ще си купим в тях на чест. Ще си купим. Това означава ли, че мога пак да ги ползвам? Да, само за вас и най-малко след 3 месеца. Това е времето, нужно пиявицата да абсорбира кръвта. Ако не желая да си ги оставя вкъщи, т.е. ако не желая да си ги запазя? Ами, ние така или иначе ще ви ги оставим. Те са с вашата кръв, все пак. Добре. И вие ще решите какво да правите с тях. Можете да ги пуснете някъде на свобода. Добре. Не можете да си ги гледате. Всеки решава сам. Добре. Ти нали знаеш, че можеш и сама да ги ползваш, сама можеш да ги да си поставиш. Мислиш, че има някаква специфика в поставянето и не посмях сама. Обаче може би следващия път ще пробвам сама. Да, по-практично е само ги поръчваш. Това нали не означава, че не искате да ми го ставите отново? Не, не значи това. Да, много хора ги ползват сами. Можете да ги поръчате от сайта pijavici.bg и идват до всяка точка на България. Защо не и на света? Надявам се следващия път, като дойдем, да имаш добри отзиви след терапията. Надявам се. Ще ги забърсвам така, защото може би виждаш, че те изпускат секрет. Да. Но аз да си ги забърсвам. Не би я казвам. Добре, ще си ги забърсвам. Който падна в чоловек. Не е в чоловек. Всичко ми е наред. Всъщност няма вероятност да ги откача, нали? Аз много леко ги прибърсвам, но... Когато се готови и при най-малкото поклащане, те сами ще паднат. Добре. Сега, докато се пият, те са здраво хванати и не смятат да се пускат. Добре. Дори когато са почти готови да паднат и при самото ставане, най-малкото ставане, нали, движение може да ги откачи и да ги пусне. Но това е вече, когато са готови на пити. Добре. А те всъщност и от двете страни ли се закачат?
двете му страни? Те се закачват и от двете страни, за да са стабилни. Но всъщност... Но реално само от едната. Смучат само от... Mm-hmm. Да, само от едното място. Добре. Но има две смукала за стабилност. Ти колко видя гледа, преди да... Почти всички. Ага. Свързани с разширени вени, имаше и не с разширени вени. Ага. И отделно тези какъв тип хора да очаквам. Тоест, какво харесвате? Ага. Значи си навлязвам малко навътре в нашите личности и животи. Обичам, когато някой ми гостува, да все пак да съм подготвена. Малко или много. Да, разбира се. Обикновено колко време трае едно такова клипче, което 20 минути или повече? Ами различно. Може и по-малко, може и 5, може и 10. Защо? Защото аз не съм от най-големите фенове на снимките и клиповете. И аз не бях. И аз не бях, но ето че... Даже преди 5-6 години не исках в снимки да се снимам. Каква е била причината? И аз не знам, може би... Те дори индианците така, нали... Са смятали, че когато че в снимката остава един вид душата на човек. Да. Нещо подобно, но... Обикновено хората от суета не обичат да си гледат снимки, защото не се харесват както излизат. Обаче човек като се замисли, че днес изглежда по-добре отколкото утре, някак се успокоява. Извинявам се, трябва да вдигна. Ало? 15 минути. Добре, чао. Кое? Когато спира да снимат. О, не се притеснява изобщо. Добре. Ами да, между другото, това с видеята е така много, много добре, понеже аз имам приятели вече, които не са в този свят, да речем, но имам едно-две видеа с тях и дори родителите им могат... Като ги гледат, се връщат назад. Да. Явно, за да са прибегнали те до този метод на лечение, вече са пробвали всичко друго. Ами... Случай, даже не беше и с пиявици, по-различен случай, но всичко е относително. Ами, ти може би после ще трябва да свалиш чорапите, можеш още и сега, за да не се намърсят с кръвта. Няма да се намърсят сега. Ти виждал ли си пиявички някога? Само на клипчетата. Сега ще си имаш свои собствени. Така не ги ли смущавам, когато ги завърсвам? Обаче все пак. Не най-малко според мен. Да, има леко смущение, но... Каза ли беше по-манишка? Да. А ти какво работиш? Може да ми коментирам? Да, разбира се. Проблем.
Не, имах предвид да не биде на стол на работа, така. Да, на бюро е. Да. С много малко движение през деня и за това, това споменах, че безспорно се отразява на влошаването на проблема с вените. Водичка иска ли? Не, мерси. Как пътувахте до тук? Като по вода. Казва, че е много вали в източната част на страната. Това е навсякъде. Днеска вали. Той от вчера. Странното е, че за януар месец е дъжд. Едно е сняг. Тревожно в сняг. Как казвам? Надяваме се. А ти някакви диети спазвала ли си? Хранителен режим? Аз съм вегетарианка от 25 години. Може би и повече. Винаги съм на някакъв хранителен режим. В целия ми съзнателен живот. Въпреки, че не съм много слаба като дамата, която ми е оператор в момента. Да. А, много си добре. Да, благодаря. Не ми липсват местни продукти. Да. Но това е добре. Ти си поръча вегетарианска пица, означава ли, че не консумираш месо? Да, предимно нямам месо. Не позволявам се понякога, може би веднъж, дваш в годината, по повод или пък ако не се еде. Да. Това организма сам си показва, когато има нужда от нещо. Някой път с мама, ако е сготвила домашни мръвки, може. Но иначе аз също не ми се яде. Месо. Пална. Добре. Аз ли я съборих или тя просто напи? Така като гледаме, доста напита. Ребенко, би ли подал другия буркан, мама, който е с водичката? Трябва ли да я затварям? Ами, може. Може да го затвориш. Добре. Някъде наблизо да е. Да. Защото очакваме някъде да падне, така ли? Ами да. Да, сега, ако искаш, можем да вземем легена и да стъпиш в него. Че имаме да е легена. Ами, то не тече много, но тече доста време. Самата кръв, която изтича, то е премесено с лимфа и други течности. Аз затова си имах подготвила в тези парцалчета, обаче явно няма да бъдат достатъчни. Добре. Ами, по моя опит, когато се слага на краката, е най-добре така в легена. Няма нищо да мама. Не, да не падне на земята. Няма значение дори да падне, няма какво да се случи. Да, да. Да. Само така. Добре, мама. Благодаря. Бързо се напиха пред теб. И аз чак съм изненадана, че толкова бързо. Всъщност аз мислих да проверя в колко часа ми ги поставих, те обаче забравях притеснение. Според мен около 20 минути, може би 30, откакто ги сложих.
не е толкова важно. Защото от клипчета разбрах, че на някои хора и по час и половина остават върху тялото. Ами, час и половина не е добре да седат толкова много. Когато седат много време, е хубаво да се побутват с каквото и да е, с таблика. Защото те заспиват на кожата. Те де факто не смучат, ами само си седат. Но аз мисля, че утре преспокойно можеш да отидеш на работа. Чудесно. Няма да ми се отрази на начина на живота. Не би трябвало. Обаче кръвта не виждате ли колко е ярка? Mm-hmm. Не е така тъмна. Да. Ами забелязал съм, че при възрастните хора е така по-тъмна, да. И гъста. Да, всъщност това значи гъста кръв, когато е тъмна. И коя диета най-така добре да се отразява? Не бих казала диета, аз по-скоро много често гладувам. Правя си такива режими с глад. Гладолечение. Гладолечение, да. Само на чай. Или по принцип се храня в много малки порции. Така да го нарека. Чудесно. Обикновено какви хора на каква възраст прибягват до този алтернативен метод на лечение? Няма ли си да се го завършва? Възраст? Ами... Най-младият човек... може би моите години, около 30-те. Но преди много така по-зрели хора, които вече имат известен опит, пробвали са различни неща. Да. Най-вероятно проблемите са им по-големи, защото той човек, като е млад, няма чак такива здравословни. Да. Но има и хора, които така от, как да кажа, просто искат да опитат от любопитство или пък говорят по така да го кажем, алтернативен начин на живот. И това е нещо ново за тях. Общо взето всякакви хора. Слагат пиявици. Много ги ползват в Русия. Да, повечето очи в Русия. Тоест сега следващия път е след 3 месеца. Ако реша да ползвам тези, ако реша да се сложа след една седмица. Поне след седмица. Да речем, ако се слагат по 2-3 пиявици, може по-малко време от седмица, може 4 дена, след 5 дена, но сме сложили 12, поне седмица. Ако искаш малко по-към мен. Всъщност, кога мога да си измия краката? Като ги свали
След колко време? След около 5-6 часа. Може би като е спряло кръвотечението. Добре. Но като се измият, и това може да предизвика ново кръвотечение, т.е. раничките да се отворят. Добре. Което, нали, е хубаво така да се кръвопуска. Добре. Ще се видим след малко.